супер впечатлена съм, повече от благодарна и на случайността, ако може да се нарече случайност, на теб в частност, защото в крайна сметка, ако не си ти, това нещо няма как да се случи. Много имаш прекрасен подход за М, обяснение, за представяне на информация. Това е много важно. Един от най-хубавите и най-лесно смиваемите курсове, на които съм била, при всички положения, да не кажа най-хубавите. м, Мерси за това, което правиш. Страхотно е. Личи си просто, че си такъв човек, след като се занимаваш, нали, с нещо толкова красиво и полезно. И изобщо, наистина, аз съм много, много, много впечатлена. Дори не мога да го разбера в думи. И наистина, отново много благодаря не само на теб, на всички. Всички сте прекрасни, имате страхотни истории, много вдъхновяващи, всяка една от вас. Наистина много ще се радвам, ако продължим да поддържаме контакти и да си помагаме, както се казва, нали, да продължаваме да се вдъхновяваме и да се заразяваме една от друга. Беше страхотно, наистина.